Градът Мека се роди, на пророците водача, за мировете милост е, на пратениците водачът. Заради него дори раят украсен беше в онази нощ. Изтокът и западът светнаха в нощта, когато той се роди. На Рабиул Евел 12-та нощ на Мустафа благодата се яви. Понеделник е денят, когато Ахмед се роди. Добродетелта на Ахмед в този ден се разкри. На Рабиул Евел 12-та нощ на Мустафа благодата се яви. Понеделник е денят, когато Ахмед се роди. Добродетелта на Ахмед в този ден се разкри. На двореца Кисра, смятани за несрутими, стени се срутиха в нощта, когато Ахмед се роди. На зороастрите векове наред, паленият от тях огън вмиг изгасна в нощта, когато той се роди. На Рабиул Евел 12-та нощ на Мустафа благодата се яви. Понеделник е денят, когато Ахмед се роди. Добродетелта на Ахмед в този ден се разкри. Рабиул Евел 12-та нощ на Мустафа благодата се яви. Понеделник е денят, когато Ахмед се роди. Добродетелта на Ахмед в този ден